Здравейте, аз съм Power Hope и днес това е този епизод на моето оцеляване в селото. Искам да ви кажа, че ми се бъгна World Up, аз се оправих. Играх малко извън ефир, взех си 3 номера от населено тайно госпожа Фандупка. И ето какво събрах. Събрах Iron Coal, малко Iron Coal. Аз са нещата често ми виждате. И съм си направил с една печка. Къде да сложа? Не? Тук ще сложа. Знам, че играх епизод на ефир. Аз снимах. Ама после нещо ми беше епизода на много трасти, не знам що. И не може да направим така и желам. Ако мисля, че съм читвал, добре. Аз си знам, че не съм читвал. Какво направих? Този звук. Защо толкова силно се чува звука в клиповете? О, леле, какво стана, бе? Не знам, ще се чува толкова силно този звук. Е така по-тихичко. Или пък да не е нещо от фрапса, бе. Чакам се да паузирам ли, се опитам да го правим или не. Тук го фикснах това, да знаете. Е така. Още малко го. Фаст. И трябва да легам да спим. Какво бе, тигни? Умри, бе. Несправедлив си. Това е само информативен клип да ви кажа какво съм направил. Ето ме отново. И сега ще събера дърво и спирам епизода. Защото това е само информативен клип. Да ви кажем, че ми се пъгнал урода и че някои неща само правих. Тя ми вземем дървце. Но откъде да го вземем това дървце? Кой знае? Що не ми се генерира урода, бе? Айде, бе. Какво направих? Там има, виждам къде. На мапчето. Аз ходих за вълната. Така. Загубил съм си цялото дърво, ако кажа просто. Ето го. И дървото. Achievement взех, бе. Повече ще си взема за всеки случай. Съжалявам. И чакайте за малко. Отново съм тук. Ако ме чувате по различен начин, съжалявам, просто направих нещо на фрапса без искам. Аз не бешох. Ето ми го холмът.
Какво е това, бе? Гледайте как се едно не ми се генерира World, защо така? Айде стига, бе, страво, че ги помогна. Ето, изпече ми се айрана също. Аз съм имал торчове, за какво направих още. Аз тия торчове си изхабих цялото дърво. И добре, това беше всичко от този епизод. Информативен. До скоро.